Уважаеми господин Рихтер, уважаеми дами и господа, скъпи колеги, благодаря ви за високата чест, която ми оказахте да участвам в този висок форум Horasis, който въпреки извънредните обстоятелства ще се състои и тази година. Света повече от всякога очаква смели предложения, отговорни решения. Много бързо се променя този свят, толкова бързо, че е противно и на нашите очаквания. Unite, Inspire, Create – обединение, вдъхновение и съзидание. В тези три думи е кодирано общото ни бъдеще, ако искаме да се справим с кризата, с предизвикателствата, ако искаме развитие и просперитет на нашите общества. Unite – обединение. Надпис на сградата на Българското народно събрание гласи «Обединението прави силата». Това е не само послание за нас, българите. Това е еманацията на нашата дълга история. Народ създаден от съюза между три етноса, който преминава през робства и катаклизми, възходи и загуби и продължава да пише своята история вече повече от 13 века. Ние познаваме цената на обединението, на диалога и разбирателството. Световната криза от предишното десетилетие и вирусната пандемия изпълниха или по-скоро върнаха с ново съдържание думи като заедно, солидарност и сигурност. Много голямо изкушението и опасността да затворим границите, да се подчиним на домашния егоизъм, да превърнем държавите си в крепости. Няма по-добра хранителна среда за авторитарни управления, за диктатури, за политическа употреба на кризата, да подчиняваш чрез естествените страхове на хората, чрез шок и апокалиптични картини. Карантините поставиха на изпитание спазването на човешки права. Нещо повече, опитаха се да противопоставят оцеляването срещу правата. Правителства се възползваха от мерките за изолация, за да решават политически проблеми и да печелят рейтинги. Днешните протести срещу мерките за COVID-19 са резултат от недоверието на хората. Убедени, че целта им е не да защитават, а да отнемат права. От важно значение е да браним свободата на словото срещу разпространението на фалшивите новини. Кой да бъде гарантът? Нашата собствена непримиримост и отговорност за защита на хората, на думите. Една от първите реакции на обединена и в Шенгенска Европа бе да затвори границите между отделните държави членки. Това доведе до гигантски проблеми на международния транспорт, до блокиране на търговските връзки и до дефицити на стоки. Същевременно зависимостта на доставките от няколко държави, най-вече от Китай, показа недалновидността на собствената ни икономика и загуба на икономически суверенитет, достигащи до опасни параметри. За пореден път кризата показа, като с рентгенови очи, слабостта на международните организации. Закъсняла реакция, формални решения, слаби послания, липса на координация са само част от недостатъците на Световната здравна организация, на Съвета за сигурност на ООН, на европейските институции. Оказахме се много уязвими, а липсата на лидерство сред световния елит забавиха мерките, от които всички се нуждаехме още през ноември-декември 2019 година. Впрочем, това изоставане все още не може да бъде преодоляно, а и до днес липсват адекватни мерки на световно ниво, които да направят резултатите за предотвратяване на вируса и на последствията от него адекватни. Липсват лидери с визии и с сила да вземат тежки и смели решения. Изчакването или инерцията не са оздравителното лекарство. Inspire. Първите реакции на бързото разпространение на вируса са показателни за нашата готовност да се посрещат кризи от подобен характер. Пренебрегване на първите тревожни съобщения на някои страни и научни среди, липса на обмен на информация за разпространението, липса на елементарна координация. Първите плахи опити за общ фронт срещу смъртоносния вирус са едва от края на март, когато ситуацията в Италия вече излизаше извън контрол. Санитарните мерки бяха национални, нито една международна организация, дори Европейския съюз, не се нагърби да координира действията и да определи обща програма. Що се отнася до спасителни мерки срещу последваща икономическа катастрофа, мерките бяха индивидуални и всяка страна избра своя подход. В името на здравето да спрем икономиката се оказа много погрешно, с тежки последствия. Неравенствата и разделенията бяха задълбочени от коронавируса.
Безработицата достигна нечувани равнища. Здравните системи подложени на невиждани изпитания. Приетото от Европейския съюз решение за 750 милиарда евро за преодоляване на последствията от COVID-19 и възраждане на европейската икономика е безпрецедентно и смело решение, може би най-смелото на последните десетилетия. Средствата сами нямат магическа сила. Лидерските решения изискват бързо да стигнат до предприемачите и до най-уязвимите и бедните. Надявам се да не зацикли в бюрокрацията, да стигне максимално бързо до нуждаещите се. Лидерска трябва да бъде и позицията на държавите членки, разработена в националните планове за развитие на икономиката с ефективни, иновативни предложения на основата на зелената индустрия и цифровизацията. Затова е от особено значение третото ни послание – Create – Съзидание. Преформулиране на собствените ни приоритети, политики и взаимоотношения. От това се нуждаем в началото на новото десетилетие на 21 век. Стихийността на пазара, който трябваше по естествен начин да разрешава споровете със силата на конкуренцията и идеология, която показва вече своята несъстоятелност и със сигурност недостатъчност. Стабилността на държавата, гарант за човешки права, за сигурност, за защита на обществения интерес днес е от основно значение. Без национални и международни програми, здравно-санитарни и икономически едновременно, няма как да преодолеем кризата. На европейско ниво, на международно ниво е необходимо да се създадат условия за съвместна работа в областта на технологиите за здравеопазване с участието на водещи фармацевтични компании. Работните места също чакат своята трансформация към онлайн възможностите, което предполага сериозна цифровизация на пазара на труда, валидна за целия свят, от най-богатите до най-бедните. Климатичната политика трябва да излезе от полето на пожеланията и да залегне в основата на националните и международни политики. Уважаеми дами и господа, благодаря ви за вниманието и за възможността да обсъждаме, макар и виртуално, тези важни за бъдещето ни теми. Искрено се надявам, че следващия път ще можем всички заедно да говорим и да спорим очи в очи. Така, разбира се, много по-ефективно. На добър час на форума и всички ние очакваме смелите решения.